Ще ме обичаш, виж какви хубави работи правим. Здравейте, добре дошли. Стана където по-обичат. Няма лошо, ма виж колко е хубаво. Ние чакаме години наред това нещо. Нали? Всичко добре желая. Нашия град. Много се радвам. Добре заварили. Добре дошли. Айде, давай. Ще пусне, тук съседното ни пик. Да, бе, тук съм. Къде ще ми изпуснеш? Няколко думи. Какво? Чакат хората да... Хората ще отиваме при тях. Добър ден. Добър ден, заповядайте да видите как е. Господин Борисов, от Тервил съм дошла, няма как да не ви стигна да стисна ръката. Много се радвам да ви видя. И Това дете какво правите? това детенце, за втори път се виждате с него, бяхме ви снимали и се гордеем с вас. И винаги сме с вас и ще ви пътища ви подкрепим. направи. Да, уникални са. Много се От радвам. Силистра за Русе, от Силистра за Шумен, Разград, Търговище, Страшно сме доволни от Шумен. вас и от вашето управление. Как И за няма това... си доволна? То е видно. Да, Това. Помните ли като беше паднал купола да убие децата? Помните ли? ами аз не съм удоволна. И как изглежда сега църквата? Погледни. Повиснал ми. Имаше един паднал. Единият беше паднал, две деца, имаше репортаж по една телевизия. Ние тогава гледахме и тук това е най-важното. Кмета е български мюсюлманин. И той дарява за църквите и ние даряваме за джамиите. И не броиме къде какво има. Колкото повече, толкова по-добре. И така хората се сплотяват и виждат, че религията само може да ни обединява, не да ни разделя. И това правиме тук, затова сме дошли и затова се радваме, че има хора. За това и ви подкрепяме. И така е. 20 години управление на ДПС. Един път ми кажете, който е направен тук в региона. От Шумен, аз дойдох през Ришкия проход, от Тракия. Масло. Оттам през Венец до тук фантастично. Владиката ми вика от Силистра до Русе, пее и пътувам. Така е, да. Какво да направи? Това е за 3 години в най-голямата криза. Кой може да стигне ГЕРБ и да ни каже, че е по-добър от нас? Разни пинчери, които тичат Това и трябва отново да се вземе. полайват. Ма тук, за да се случат всичките тези неща, съм летел поне 50 пъти с хеликоптер. Поне 50 пъти. Сега те не летат и нищо не строят. За да се случи това, да е качествено и да е като картички. Стотици километри в Дели Ормана сме направили. И то се вижда. Никой не може да изтрие следите от ГЕРБ и от нас. Толкова много неща са направени, а църквите са... Погледнете. Ето това само снимайте и повече не ми говорете. Господ е милостив и отчита всичките тези работи. Единия и другия. Да, кмет. Нещо да кажеш ти? Не казахме достатъчно. А нашата Деси била от Дулово. Искам да благодаря на кмета доктор Юксел, който също участва много активно в възстановяването на църквата. И това точно показва толерантността на българските мюсюлмани, на българските християни, че заедно можем да направим много за общото и за всяка една от двете религии. И те поне са добри майстори, са участвали в строителството, във възстановяването на обекта. Ма може, бе, ма. Пешеходната зона е по оперативна програма регионална. Пешеходната Добре. Да. Нещо вие да питате медиите, че тръгвам. 24 години днес на 10 ноември сте. Само една по една и леко само детето, моля ви. Не мърдам. Кога ще ги съборите, пита жената. Ако искате, да, само елате, ма. 4 години по-късно. Елате да не се бутате с хората и така. Сега, дайте от начало, извинявам се. Просто. 24 години днес, 10 ноември. Какво ни обединява от тук нататък? Какво ни обединява ли ви? Общия европейски път. От това, че в България доста неща са направили в материално отношение, нека да го наречем. Пазарна икономика, доста по-развита, има метро, има магистрали, това, което хората са мечтали да видят. Но иначе в политическата система
има сериозен проблем. И днес разделението, враждата, и не случайно ние сме тук в Дулово сега, в един град с смесено население, смисъл български мюсюлмани и християни, където кмета е български мюсюлманин доктора, а в същото време помагаме и изградихме църква, която беше се срутила, може да видите снимките. Така че разделението и омразата, която се налага в момента и реваншизма към партията ГЕРБ, създава големи проблеми. Проблеми, защото виждате колко народ идва навсякъде. Даваме сега един курбан за хората, нека попа да го обяви, така за да тръгне. Но тази омраза и реваншизъм към ГЕРБ, който толкова много е направил, виждате как хората ни обичат като партия и това разделя нацията. В края на краища ние сме първата политическа сила. За първи път за тези 20 и няколко години. За втори път сме победили на парламентарни избори. 10 пъти подред побеждавам Станишев. Няма нито една победа срещу мене и ГЕРБ. И казва, аз трябва да управлявам. Това е открадната победа. Това е откраднато управление. Те нямат морално право да го правят. Те не са победили на избори. Това, че са направили ундурма, нали така се казва? Уйдурма. С националистите от Атака да подкрепят ДПС на власт, това не е, няма морал. И утре, не във вторник, ние няма да се регистрираме за избора за заместник-председател на парламента от ДПС. Да видим Атака какво ще измисли сега. Да видим какъв цинизъм нов ще измислят. Защото това е изключително тежък проблем в държавата. Бисеров и Местан, тази двойка. Бисеров, Йордан Цонев, тази двойка. Или Цонев, Местан, Бисеров. Това е управлението на ДПС. Това са хората, които си шушукаха всеки ден в парламента. Това са хората, които един излизаше и говореше глупости, а други казваше, боли ли ви като ви вадиме зъбките? Кои зъбки вадиш? Трета политическа сила там някъде. Откъде на къде? Това беше човека Бисеров, който правеше анкетни комисии срещу мене, за това, че съм арестувал и екстрадирал международно издирван престъпник. Получил присъди след това. Откъде на къде? Колко пъти е тук на Дулово има един стадион. Горе мога да ви покажа ливадите, на където съм кацал, за да направим тези строителни обекти. За да станат факти и хората да ги ползват сега. Какво сме направили лошо ГЕРБ? Аз какво трябва да стане тук нататък с Бисеров? Не, аз не издавам присъди. Аз само коментирам как неговите хора първо искаха да кажат, че е болен. Обаче знаят, че в нашите служби предатели много и ще предадат. Нали, няма да могат повече от 2-3 дена да запазят тайната. Тогава излезе Местан, вика, то по много лични причини, но няма нищо общо. Той зам-председател на парламента, шеф на комисия, зам-председател на ДПС. Вика, той е много строго лично. Сиреч, той сам си е харчил парите, казва. Не е споделял с никой. Ако беше споделял, нямаше да е лично. Това иска да каже. След това продължавам да го тълкувам, защото той трябва да бъде тълкуван. Парите не са му по времето на ДПС. Сиреч, той не е взимал от тези пари, а от някои други пари. Ама кои са тези други пари? И вие с пари ли, без пари? Аз доколкото помня за къщата, си спомням, къщата на Бисеров се говореше още, когато беше главен секретар на СДС. Значи поне са знали, че ако пари няма, къща има. Голяма. Моята къща е обсаждат от сутрин до вечери. Не е нищо особено. И съм най-големия работодател. По-големото Орешарски. По 50 души на ден плащат да стоят пред нас. Знаеш коя е хубава работа? Сутрин идват 8 с коли, застават пред нас, един минава, им дава парите, им раздава такива листчета, какво да показват. Знам го отговорника, защото сега се крият малко по-нагоре от оградата. Преди не знаеха, че камерите външните ги следят и ходеха там и раздаде парите, раздаде кой какво да вдига и чака да дойдат от TV7 журналистката. Като дойде журналистката с колата, нали, тя гледа часовника, пипа ушето и оттам и казват, нали, айде. И тя им, дай, включен. И те почват, Бойко. Нали, това е около 1 минута.
След това, нали, правят, тя казва стоп, отива седа си момичето, тя си пуши цигарка, пие си кафенце, чака следващата емисия в 9. Те също пият кафе, пушат цигари, или се разсождат, чист въздух, свършва в 9, като наближиха новините, пак излиза тя. Оп, те така строяват, дигат пак това, 3-40 секунди, взимат по 50 лева, надница и си отиват. 9:05 вече няма никак. Да очакваме ли още? По-голямо, фактически това едно предприятие работи около нас. И те викат, ама що не викнеш полиция или там симпатизанти, така да ги изгониш. Викам, това са работни места, бе. Аз продължавам да разкривам за разлика от Орешарски. Заложените от вас пари за животновъдите ги няма. Те са с описани домове и са след фалит. Ами животновъдите... Бяха понабити на Свиленград. Може би... Орешарски прелетя над нас. Орешарски, това му е работа. Тея хеликоптери са за това. Да лети с тях. Но не да прелита на тях и да ги бият животновъдите, да слезе и да им каже и да им даде парите. Защото всички ще ви кажат, които малко разбират в този регион от земеделие, че то трябва да бъде обвързано с животновъдството. Те хора, които гледат тук овце, крави, това е прекрасен регион. Дали Ормана може да храни половин арабски свят? Това може да се прави тук. Хората говорят за безработица или че няма пари. Тук трябва да е, както на времето беше, Карапелит, 100-хилядни комбинат при Силистра. Къде е? Няма го. Що го е имало? Защото да, на курортите свинско, за износ, охладените места. Кой съсипа летището в Силистра? Най-голямото летище с най-дългата писта беше в Силистра. Влаковете влизат под пистата в Силистра. По 17-20 самолета всеки ден са излитали от Силистра с кайси, зарзали и охладено месо. Какво направиха ДПС? Разделиха го на 3 летището и върху пистата, която Боинг 747 мога да каца, са соларни паркове. И тези ми намират кусур на мен. Но аз само заради симпатизантите да кажа, дела съм завел и всичките ще ги дам за църкви после. С тези хора не трябва да се коментират. Само съд. Взимаме си паричките, после ги даваме на църкви и домове. Айде! Приятна неделя! Здраве. Може бе, ето бе. Всичко добро. Ето това не могат да ни вземат. Кажи, миличко. Айде, Марианка. Благодаря. Айде. Ние искаме с... Ела отсам де. Ела от тук де. Ами кмета ще за Сенчо. Нема бе кмета. Така. Той е кмет, няма кой да го бъде. А може ли? И челюстите ми... Може, ама една по една да бъде. Добре. Ще изчакаме. Готови ли? Ай бе, моето момче, спокойно, скъпа. Няма да тръгнем, докато не те снимат. Ако не стана, пак се Айде, връща. върви си. Айде, бе. Има ли кой да те снима? Само, че ние трябва така да застанем. Чакай, ела, моето момче, чакай. Ела сега тук. Така, трябва да сме срещу слънцето, за да не... Адега, кмет, ела тук. Лекни малко, да? Айде, давай. Едно по едно, не бързайте. Айде сега. Кой е това? Може ли някой да снима с моя апарат?